Ето я! Синята! Тази рокля. Борчин! Изхвърли тази рокля, ако обичаш. Сега ще я хвърли. Да, господин Самар. Занеси това на майка ми. Да не стои тук. Тя е ниента. Дето майка и пряла мизерия. Няма да го руча повече, Тюркян. Госпожо Ручхан, господин Самар ви праща това. Каза да ви я дам. Смисъл пустите.